Желанието ми днес е да дойдем до място, да дефинираме потенциала на нашата вяра. Какъв е потенциала на нашата вяра? Ние вярваме за много неща. За много неща вярваме. Обаче вярата не е чисто просто да получим неща, свързани само до нивото на нашите нужди. Това е чудесно. Бог работи. Той иска да наблагославя, Той иска да наизцелява, Той иска да възстановява, Той иска да освобождава много неща, които са свързани с нуждите на нашия живот, в брака, в дома и навсякъде. Но ще бъдете ли съгласни, че Бог не е чисто просто Бог, който само отговаря на нашите нужди? Нали разбирате, че Бог е господарят, творецът? Как един творец може да съществува в нашия живот само до ниво на нужди? Това е объркващо за мен. Моят Бог е творец. И понеже е творец, той продължава да твори по такъв начин, че да разкрива себе си като такъв. Той не твори нещо, което е свързано само с творението, както казах преди малко с Вселената. Той твори нови животи. Но тези животи не се сътворяват лесно. Писанието казва, че Бог е този, който ни ражда. Ние сме родени от Бога. И тези, които са родени от Бога, са Негови синове и дъщери. Вече 2000, повече от 2000 години след възнесението на Христос и пращането на Святия Дух, Бог не е спрял да създава. Бог не е спрял да новоражда. Бог не е спрял да ражда. И думата ражда от еврейски означава бара, която ни разкрива една картина, в която Бог е легнал в позиция на раждане. Сега, не искам да влизам в дълбочина в тази насока, но разбирате ли, че Бог е в такива родилни мъки вече 2000 години и Той продължава да ражда, продължава и ни спира в нашия живот, за да види какво? Новото създание в пълнота. Да види новото създание в тая пълнота, в която да предизвика Негото идването. Аз вярвам, че ние като поколение не сме доведени до място, където да дефинираме пълнотата на Божиите времена. Има много още да се случват неща, докато Христос дойде. И това е за мен днес много отрезвително, защото това ме поставя в позиция на съработване с Духа, за да мога да работя за делото, което Той е. Затова вярата ни не е сведена само до ниво снабдяване на нужди. Вярата е дадена в нашия живот за много повече от това. Вярата ни е дадена да можем ние, най-главното нещо е да се съработим с Бога в делото, което Той има във всяко едно поколение. И това нещо е толкова простичко, елементарно звучи, но има такава божествена дълбочина, защото това съработване прави историята на нашия живот. Всеки един от нас тук на това място един ден ще отговаря за историята на своя живот. И ако тая история на твоя живот е била свързана с неговата главна цел, ти ставаш историческа личност, важна личност в царството на Бога. Ние трябва да сме наясно, че до ворождението, ние като нови създания в Христос, ние трябва да сме наясно, че трябва да творим нова история.
Не просто да живеем докато достигнем, но да живеем по начин, отдадени над главната цел на Бога в нашия живот. И това не е просто някаква идилия. Не е както, например, говорят политиците високомерно, високопарно, с големите обещания. Не, ние трябва да сме наясно на нивото, в което сме, но и на нивото, в което Бог иска да накачи. Защото ние сме призвани за велики дела. Сам Христос те каза, вие ще вършите по-велики дела от мен. В Йоан 14 глава. Той се обърна и каза, вие ще вършите по-велики дела от мен. Коя е причината, поради която ние ще вършим по-велики дела? Защото Святия Дух не е върху един човек. Святия Дух е върху всички нас. И не кажем амин.